Costa, tá. 3, 2, 1, Mineta! Губи си къщата, но всъщност се оказало, че съм намерил този чест. Ето сега взимам материалите, за да мога да си построя къщата. Сега се екипирам и с това. Чекай, защо това е там? Тук и тези неща. Не знаете ли колко дълго съм говорил от тези? Като един. Тук това. Тук това. И тук това. Тук това. Това. Друго, което ще направим. Крафтин тейбъл, а не? Не, не. Това вземаме, това, това, това. Точно го поставих тук. Ама, къде? Започваме строежа. Как започваме от... Да. 2, 3, 4, 5. Разбрах едно нещо, затова ми бяха резервните неща. Хе! Трико! Как иде? И сега тук е моят сервайвал. Тук е. Тук е два тук. Яй, четири пъчета. Тук. А? Га. Идеално. И сега, време е да започваме. Там скан с тези стълби. О, да. Първо е било то сърче. Идеално. Как иде?
Custom survival. Ще бъде всякакъв фейл, яко, тъпо или скучно. Така че правете си сметката с какво се състезавате. Защото иначе ще стане ужас. Оля-ля! Ил! Клавиатурата ми спря да работи. Ако сте гледали работи, сигурно ще го чували и преди. Но как и да е. Това са много видеоклипове, за да стигнете до тази част. Да. Много. Добре, ще имаме. Ще видим малко хора. Много добре. Получи се от планка, много добре. Сега се върна, той е тъп. Солнце. Стол. Стол. Да, като иде. Идеално, вече си направихме къщичката. Преди си мисли да е български стил, ама материали. Тук там. Тук ще стане книжката. Тук това. И това ще си го оставя за всеки случай. Това. Всички са еднакви. Добре. Тигнем файл. Мутиката. Е, чакай малко. Не, не, не. То няма. Я. Да. Както и предположих. Добре. Както казах, е едно. Така.
така и предположих, стрелите ще биват насочвани от другото там чудо, чудсия. Поне кар. Сега бронята. Единството хубаво е, че беше на креатив и аз го нагласих. Е, нарочно, за да може да си спестя маничко време. Да се бая като баните хора, ами да си дей. И затова карме така. Тези материали еха, колко съм оставил. Не знам защо, че това се чешка на пълни с толкова неща. Също така мога да се огрейтвам и къщата. Така че ще оставя. Добре, няма да го оставя, но много съм разпален така. Добре, малко по-бива, но айди. Стави ми честа. Що много ревнува. Защото много яко вам пари. Курсо, скъси! Оде! Мале, щеше да ми изгори къщата, омага! Вече нямам такива работи. За малко. Да. И открих една мина и сега смятам да продълбая тази мина. Имах. Ще се направи кабелство на работи. Работи, работи. Ето това казвам. Нали? Лин! О май гаме! Много неща имам сега, много неща се сещам, които имам общо с тази работа. Сега. Момента. Сериозно? Кул! Аз нарочно правих така, да се набавям ресурси, да се оцелявам сам. Какво? Ей! Да, това е едно нещо. Бързо! Бързо! Това е моят дело. Всичко. Честа. Бързо. Бързо. Държа на гумна. Това нещо няма. Значи винаги казвам на
Това е само израз. Бързо, бързо, бързо. Е, знаете ли колкото ми се иска кол за такива цели? Толкова трудно ми е. Трудно е, разбира се. Ами, дали има колко, колко? Не. Много ще напишете в коментарите, така че не ме следите, просто може да ме видите. Да, можете да ми видите сам, защото ми стана като навик. Стана ми като навик. Това, извинете, че само викам едно и също. Всеки епизод. Карай, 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 карай. Много, много често стана. Така че... Куча! Кейк! Това имам предвид. Няма. Няма нищо. Като клеят, като точки. Ужас. Добре, това е дробване. Дроу. Дроу. Ще дроу от всяка. Скажи. Не бъде. Я. Ей, пуле, бе! Къде е камъка? Къде е колосто? Колосто. Табо. Това иска. Странна работа. Ебе, взимай. Взимай всички токове. Опа. Това е грешка. Я стану я всички я... Чакай, сам? Да, бинго! Трябва да махна много, много това. Това. И това, че вече няма място за още материали. Без тях ще умра тук. Искам чека. Ти! Искам камен. Лоча. Тя бе. Не искам. Е. Така, не искам и това. Значи. Имитатор. Крамако. Добре. Това е достатъчно.
сърчове, сега трябва да ги вземем. Защото е много тъмно вече става. И затова... Така, хайде. Миньорстън. Аз мисля малко да се набера и дърво. Дървени материали. Да, така, така. И! Йон! Скуит. Скуитове. Lot of mobs. Който има премиум профил, сигурно може да се зареди Lot of Mobs. Има всякакви мобове. Пингвини там разни, много яки неща. Уау! Ей! Ииу! Супер топ. Хайде. Както да е да остане на историята. Най-якият е светъл надпис. Минека. Така. Значи, ще имаме епизоди на новия, нов живот. Ще имам епизоди на креатив, но креатив, креатив, къв креатив. Креатив гейм. Да, добре, така да го наричам. Ще бъде, това ще бъде креатив гейм. Мина и бабове, ще създавам все по-нови неща. Значи това е идеята ми. И може да се чуете как ще ги разбира. Ебе! Материали може се направим. Ще не. Не, не отпада, отпада. Добре, не знам. Крем как... Я. Иска да вие дали... Не. Май не обърках на нищо. Да, знай си. Ама не е това. Така че... Хе-хе. Така. Ами, ако иска да се става нещо, да оползваме... Кирка. Така, така. Добре. Една кирка, камена. Камена ще бъде... Ще имам няколко кирки. То ще бъде епизодът кирките на Минека. Минека с кирка. Ей, пак ли е още една остава? А, да, да се прави. Слава, добре. Да. Тук и този каблстон вече е мой. Добре, спазарихме се. Сега превъртим, къде да превъртим. Ставим неща. Да, да оставим. Оставим някакви неща, защото
толкова съм препълнен. В момента няма нужда от това. Те знаят. Не нещо. Не ми се това както хората. Защото ми е много странно. Е, ще ми мине. Значи, тръгваме, да. Тези кирки остават тук. Най-яко ми е на креатив, защото се правят процеща. Мой си зареждал неща. Че не минава. Не, не, не. Не забъда, ама как е ли? Ели се направим... Щото... Ябълки! А, стави. Как е ли? Сетих се! Сега се сетих какво ще си направя. Един масажен стол. Гледа са. Защо? Защо трябваше да го махам? В момента сега нямам масажен стол. О, това е. Добре, ясно, нищо не става. Ама направо ще го пропотим веднага. И това ще го разделим. Да има повече пръчки. Има пръчки, пръчки вместо ръце. А, да, сега се сетих една работа. Ще имам една пръчка вместо ръка. Сега не го тели жената. Има шега. Това е шега. Бързо да се връщам. И сетих се, че мога да се направя една подземна тръгинка, но тогава няма. Малей! Има толкова напрувания! О май, добре! Ще си направя една... Да, сега се сетих, че мога да се направя ферма, ама не зависи от времето, а какво ще направя в момента. Така че започваме поилотването на фермата. Опа, няма нищо. Къде? Ай, ще си направя дини! Ооо, еее! Супер! Супер, ама как се кефя! Как се кефя! Какъв ке се фея! Yeah.
една работа, основно над Майнкрафта, ако мислите, че не ви засмуква водата, когато вече сте сложили на едно място, чакате, ще кажа, добре, че имам креатив, ето, тук, нищо не стана. Защо си изхъбих кофичката. Аз да се още маничко път. Пише друго, щях ме награда се от усам. Make angry. Както иде. Ориентиран се за фермата и по друг начин, но рекарам така. Що
Тук съм. Сега съм я досъл. Това беше и чао.